Ами днес ще отпразнуваме празника на възрастните хора, 1 октомври. С обаяние чакаме този ден да се срещаме с всички приятели на нашата възраст, за да ни бъде по-весело, живота да ни бъде по-разнообразен, да ни бъде по-разнообразен, разбира се. Друго какво да кажа. Това е. Сега ние тук празнуваме не старостта, а времето, което сме живяли и какво след нас сме оставили. Примери за подражание. Ние сме хората, които сме преминали през много бури, неволи, преодоляли сме ги. Освен това, сме тези, които понесахме тежестта и отговорността на нашето време, на нашето поколение. Ние сме, които носихме всички най-ценни, най-благородни добродетели, включая и уважението към възрастните хора и вниманието. Но ето вече устаряваме, вече сме безпомощни, беззащитни и кажи речи, нещата вървят малко назад с уморени очи, наведени рамене, също така с осребрени коси.